Здравейте! Може би се чудите какво се случва. Дали не съм минал към ВИК-то и не съм започнал да почистваме канали. Истината е, че само така прелича, но все още не. Време е да ви покажа на какъв етап сме вече и какво действаме. Това, за тези, които не знаят, се казва Спартак. Прилича на лайнарка, но не е. И защо съм спрял така до пътя? Виждате водата. Време да метна ръкавицата, да предизвикам някой на дуел. Да запаля помпата, да напълна с вода. Малко и с една ръка е малко трудно, но ще се справя. Не знам дали се чувам, но определено е доста шумно. За около 10 минутки ще напълня. И след това ще видите къде отивам да поливам. Вече е на блок. И да, може би вече се досетиха мнозина от вас, че пръскането вече започна. И мисля да ви покажа как се случват нещата при нас. Вече на полето и изчаквам колегата да превърши и да дойде да подготвиме следващата пръскачка. Виждате вече самото жито как е. Не е като преди торенето. Помните колко слабо беше. Разликата от торенето от тогава до сега е около месец. Вече доста пораснало, както и същевременно и плевелите са тръгнали. Има и широколистни и житни. Цветът му е тъмнозелен, което означава, че е нахранено, но може би забелязахте, не е много равномерно и не е много гъсто. Това е поради сухата есен и късното му поникване. Също така, може би ще попитате, като времето е такова, защо пръскаме. Истината е, че температурата не е толкова ниска,
Проблема е единствено ако завали, защото е хубаво между пръскането и поемането в растението да минат около 2 часа, казват. Но понеже времето все го дават да е нестабилно и трябва да се поемат по някой пъти рискове. Защото все пак забурените лошо няма и те напредват. А и след другия проблем, защото след определено време, след седмица, ще трябва да му вкараме и листен тор, да го подсилиме, както и ще ни затиснат други задачи, които ще ги видите. Надявам се да успея да ви ги заснема и да ви ги покажа. И ще стане в един момент доста натоварено, докато отхвърлиме от задачите. Но като цяло това е вида на житото. Може би ще приложа кадри как беше, ако не съм ги загубил евентуално, защото има такава вероятност, че стана един гаф с другите клипове. За сега времето удържа, изглежда все едно всеки момент ще завали, но за сега е добре. Дано стиска времето. Стискайте палци. Прехлупено и същевременно земята огромна нужда от влага. И не само за пролетниците, но и за самото жито. Така че ще е хубаво и да завали, но да повали стабилно, да понамокри. Не само да прекапва, за да не може да се работи. Време и да заредиме. Трябва да налеем малко вода, като препарата е на прах. Трябва да го разбием преди да го вкараме. В момента, предполагам, виждате, вътре има дюзи, които разбиват с чиста вода от Спартака.
докато се разбива, подготвяме следващия. Да, аз ги взем. Понеже препарата не е точно количество, и за точната доза се налага да остава по-малко. След приключване с препарата, с зареждането, задължително се измива съда. За да
да няма остатъци. И остава да допълним разкачката и да действа. Може би ще ви е интересна тази комбинация с теглянето и за самия Спартак. За тези, които не знаят какво е Спартак, това е вид цистерна, може би да кажем самоходна, още от комунистическо време и сега се срещат доста. Интересното при нашия е, че подобрена версия на оригинала, като се започне от по-големи гуми и обърнати джанти наобратно, защото с предишните е с доста малки гуми и виждате самия барабан, колко вътре близко е влизала самата гума с джантата и много лесно се е обръщал. Друго подобрение е тази помпа отпред, която го прави изцяло автономен. Преди е ползван инжектор. Може би по-старите знаят за какво става на въпрос. Инжектора е едно приспособление, което се монтира на ауспуха на трактора, най-вече на България, и от изгорелите газове прави вакуум и засмуква посредством маркуч, който е в тази тръба горе. И същевременно, като се обърне потоката на газовете, почва да вкарва газовете навътре, почва да го надува и от налягането, което се създава, се изхвърля водата, като от тук е имало доста голям кран, доста цолове с дебел маркуч. И така са дърпали вода и се карали за където имат нужда. Но цялата тази система има един недостатък. Защото като го напълниш или ако го препълниш, водата на самотек по маркуча отива в ауспуха през инжектора и налива двигателя с вода и при опит за палене той бие контра. Същото се случва и когато не е изцяло до преливане, водата от слънцето, от разширението се разширява и пак по маркуча налива мотора и става беля, за което трябва да се внимава. Също така самия Спартак отгоре е имал два клапана при налягане да избие. Сега един е елиминиран, през него ползваме за пълнене, другия е изцяло проходен, също елиминиран. Най-вероятно е бил и блокирал, механични с пружина. Като ползваме помпата, тя е на FI50, това са около 2 цола. Плюс-минус, не съм много запознат, може да ме коригирате, не са ми ясни ВИК работите много. Маркуч с смукател, с цетка, който е и плаваш отгоре, но малко сме го побългарили и вече е плаваш, ама по дъното, защото помпата като засмуче и почва да дърпа и въздух и не работи, става бавно пълненето и прекъсва. Самия Спартак, не знам дали споменах, е 3 тона вода, прескачката е 2400, с 2400 прескачка, която предполагам, то е далече, няма да се види. Покриваме 120 декара
което е 20 литра на декар разтвор правиме пръскането. Може да се коригира, пръскачката е с контрол на секциите, но не и на всяка дюза и вече за застъпването не гаси дюзи, не ги изключва, но като цяло тя си има кош, в който се сипва препарата, докато пълни вода, има за измиване на тубите, което ще ви го покажа. Изцяло автоматично прибиране на крилете отвътре и управление. И доста по-удобно, отколкото старите. Не е необходимо да поддържаш една скорост, за да поддържа налягане. Тя сама си регулира зададеното и налягане според скоростта. Защото истината е, че не всеки терен позволява да се кара с една скорост. Колегите знаят как е, но може би им е пределно ясно, но има хора, които не са запознати и да го вмъкна, да го кажа. И най-вече при завиване изключва секциите, за да не се получава застъпване. Зареждаме машината. Пръскачката е 18 метра захват, като не е от най-големите. Трактора е с тесни гуми и изглежда доста странно. Сега трябва да ме чувате, може би една идея по-добре, заради че е по-тихо. Продължаваме с пръскането. На ден можем да хвърлим с натоварване около 1000 декара да подготвим. Да напръскаме зависи от самия терен и от блоковете, но средно 600-700 декара без проблем. Като говоря, почнем от сутринта, да няма роса, както днес, да държи времето, което е доста несигурно, но надявам се, че ще е с нас времето и ще успеем. От тук, след напълването, след зареждането де-факто, той продължава да пръска. Аз отивам да напълня вода и да се върна, за да може максимално бързо да се зареди и да влезне в браздата, както се казва. Да не губиме време, защото времето сме много зависими. Както колегите казват, завод на открито. Зависими сме от времето. И така преминава днешния ден и новата операция. По-нататък ще се включа, ще стане по-интересно в следващия епизод. Аз бях Тони Джонс, а вие бяхте с мен на полето. Чао!